Невея ТВ и фото и видео студио Рома Сулейман представят. Айде всички на нас сега! Айде Сечо! Яса, яса! Значи, чорбаджета казва, който го уважава, всички да се повярват тук на дансинга. Айде! Айде всички гости на дансинга! Ахаха! Айде са най-готини чорбаджи свецана! Хей! Пристига пари от най-готините сватбари, дами и господа. И този поздрав е лично. Осем пари. Аз стига мисля, че само. Този поздрав е лично категорично. За Соло. сватбарите. Сечо. За сватбарката много специално. Може ли майките да приберат децата, за да се заснима това нещо от видеооператорите? За сватбарката много специално. Ще направиме мелодията. Къде младоженика? Младоженика, вълката, ладе да го при нас. Ще направиме сине мой, сине мой. От таткото и майката. Много специално за техния принц. Яша, Яша! Елер Стефчове, Дъгъшлар! Невея ТВ и фото и видео студио Рома Сулейман представят. Айде Стефчове! Ри, да, да, ри, ди, да! Айде! Ха! И ха! Децата да са друг на нас. Айде яса! Хей! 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 Хела! Айде за чорбаджията специално и за чорбаджиката! Че! Аха! Хей! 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 И яса! Сей! Сей! Mecavege, Civinama, Kamerama,
Alanda muena
sento Ona manaro medine Celia origina Orona tamolin sva Sada vane Dushana mugolama Otu kanone veto Samia tenide Razava si srce Galanda moje Na nego parana Svata moje Na nego čenana Na всички нема На всички не дава На душаните Але-ле-ле-ле-ле-ле-ле О, аз не Амале Амале Айде со булката на Бусничано И со младоженека Најши мори Ти махала амари И најлачи